Имаше едно... Слушам ли? Значи, тъй като отивам на упражнение. Аз тръгвам с него, защото съм се събудил. Няколко пъти. Се прибирам вкъщи. Има някакво много става, защото примерно да седем нещо. Какво го правиш? И решавам да правя... High definition. Английски асани, които са изражават поздрав към слънцето, понеже много рядко го гледам как изглежда. Почвам да ги правя, при което усещам някаква много силна болка в кръка си в един момент. Много странно нещо, като влизане на стекло вътре и като погадиличкване. Това в беле ли? Да. И зрителя за работа. И си спомням, че дете беше казал на предната вечер в кухнята, тук щупиха начини и може да има много малко. И очевидно това парче съм го пренесъл със себе си до обе, защото там нямаше парчета. С метрото ли беше? И защо че имам такова кръка. И си казах това е. И си легнах. Изкара ли го? Да. Добре. Но беше земнистено. Струших една чаша преди примерно 2 седмици, от тогава 2 пъти сме чистили вкъщи и още има стъкла. Стънка ти ходи на клуб, бе. Кой клуб? Не му говори. Василин, как спрете да снимате? Как ги пнеш? Човек, виж какво стана, бе? Не, това ми е пръста. Слава Богу, защото това имаше на апарати. Кой има да? Може би трябва по-голяма чаша да се скрие за това.